Здравейте, приятели! В този клип, това е следващ клип, забравя да кажа. Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа как да си изтеглим Adventure Map. Така. Влизате в Google и чакате. Чакате и умирате. Така. Ох, мале, минаха 50 века докато чакам, бе. 50 века, бе. И така. Значи тук пишете Adventure Map BG. Така. И изчаквате. И тук си избирате някакъв Adventure Map. Ето нов, не съм го гледал. Аре и този, дай да пробваме. Така. О, тук има някакъв линк, бе. Ай, стига, бе. Ко ми бъгна? Така, копирате линка и го поставяте тук горе. О, аз не съм го копирал. Извинете. Аруи! Така, копирате го и го поставяте тук. И изчаквате да изредя. Моя първи ще ме дадам. И го теглите. Изчаквате да ви заредира. Тик-так, тик-так. Ко стана тука, бе? Ко стана тука, бе? Здравейте, върнах се. Това го хващате и го слагате тук. Като от изтегленото. След това отваряте старт, отваряте Run и пишете ето това. Процент, app, дата, процент. И цъкате Enter. След това точка Minecraft, Saves и поставяте това вътре. И влизате в Minecraft, влизате в света и най-важното играете. Това ще е от този клип. Абонирайте се и до друг път. Чао!